Приключението продължава. Избираш пътя на авантюрата и сърцето ти се изпълва с решителност. Силата на водата вече пулсира в теб и те подтиква към действие. Запътваш се към вулканичното блато Гаер Лаурион, където пламъците на живота се срещат с пепелта на мрака. Вече там усещаш, че земята под краката ти е топла, а въздухът тежък. Докато напредваш, в центъра на една горяща клисура виждаш заплашително създание. Огромен пламтящ голем, направен от разтопен камък и горяща лава. Очите му горят като разтопено злато, а всяко негово движение разтърсва земята. Чудовището вдига ръка и ти виждаш как то започва да хвърля огнени камъни в твоя посока. Само за миг времето е на твоя страна. Какво ще направиш? Ще използваш ли новите си сили да се защитиш, правейки водна бариера? Или ще избереш контратака, призовавайки огромно цунами в посока на голема? Може би ти хрумва някаква хитрост? Искаш да използваш дипломация? Или просто да избягаш? От теб зависи как продължава приключението.